сливен крафт, Warp Card и сега ще отида до холма. И днес ще снимам, защото няма какво друго да правя. Нека сега ще започнем да показвам нещата. Но там трябва да стане. Warp. Тук може да се enchantвате, да подобряте броните, мечовете, може да се enchantвате брони и всичко. Окей, следващия Warp. Следващия Warp е Warp. Warp. Тук има инфо за Warp. И нататък. Следващия Warp. Warp. Вау, тук даже има рез. И в този Warp можете да седно сте на казино. И той сигурно още не е направен, както виждате. Има бариери. Окей, да преминем към следващия Warp. Следващия Warp е Warp Crate. Warp Crate. Тук може да се използвате ключове. И аз сега ще водна. Сега само да ми зареди, че малко винаги ми цепи тук. Пак, сега няма да мога да вотна, но нищо, вие ще си вотвате. И така. Преминаваме към следващия Warp. Следващия Warp е Warp Keep. Тук може да прочетете кой е екипа, кои са модераторите, онерите. Така, преминаваме на следващия Warp. Warp Enchant вече ви го показах. Следващия Warp е Warp Event. Така, тук правят евентите. Drop, Jump, Labyrinth, Miner и Glyph. Това всички евенти са от 9 часа. И така, следващия Warp е Warp Food. Тук може да се убивате животни. И аз ще си взема кит юзер. Е така, да се убивате животни. И може да си взимате храна. Да, толкова не ми даде храна. Да, ето може да си взимате храна. И да си ядете, но аз сега не съм гладен. Следващия Warp
Warp FPS. Тук може да слизате долу и да се биете. Така. Сега преминаваме към следващия Warp. Следващия Warp е Warp град. Тук не знам за какво е това Warp. Така, преминаваме към следващия Warp. Следващия Warp е Warp Info. Може да видите информацията за сървъра. Тук не знам какво е това. Тук за рез и ще го прочетете. Следващия Warp е Warp Agile. Тук някой, ако е направил някакви грешки, ще го запарят в затвора. Така. Следващия Warp е Warp Jobs Info. Тук можете да си видите Jobs Info. Така. Следващия Warp е Warp Jump. О, Warp Jump е отворен. И така тук може да се минавате Jump. Така, следващия Warp е Warp Jump 1. Тук може да имате да си взимате награди. Така, следващия Warp е Warp Jump 2. Тук може да се заминавате. Така, следващия Warp е Warp Jump 3. Тук Jump е затворен, сигурно ще го поправят. Така, следващия Warp е Warp Beam. Да, и нещо не ми пуска. Върде, да, следващия Warp е Warp Labyrinth. Тук от лабиринта може, сега ще ви покажа така, така, от лабиринта и накрая сигурно ще има награда. Няма да ви покажа целия. Да, до тук. Окей, да преминаваме към следващия Warp. Следващия Warp е Warp Layers. Тук слагат едни листа, където като ходите те ги чупат. И който стане последен, печели. Така, отиваме към... Няма повече ларпове, така че отиваме към спаун. И сега... Окей, отиваме до моя хом. Както виждате, един приятел тук вайва преса и той го грейпва, така че... Тук си имам друг хом, където никой не може да иде при мен. Така, само ако взема айтемите. Ето ми трябва. Така. Тук моите айтеми са малко по-силни. И това ще снимам този съд.